И в един хубав ноемврийски такъв ден видях моята първа песен по телевизията. Коя? Я да видя кой знае моята първа песен. Наистина, кой я знае? Да вдигне ръце този, който я знае. Ти? Ти не я знаеш, ти си само на 18. Ти я знаеш. Ти? И на цензурно е тук. Можеш! Ти чува ли си моята първа песен? Няма да я пееш? Не. Обаче ще изпеем всички. Може би малко те познавам, може би малко ми личи. Знаеш ли, много се надявам да ме стоплиш ти. Може би малко те познавам, може би малко ми личи. Щом ръце нежни аз протягам, протегни и ти. Сега намира всички ръцете горе, горе, горе. Можеш и ти, усещай топлината в моите очи, които палят Бога и аз. За теб да вляза коза в огнена страст. Можеш и ти, усещай топлината в моите очи, които палят Бога и аз. За теб да вляза коза. Ти не я знаеш, защото си само на 18. А тази песен е повече от 20. Тук в публиката един човек, който много обича. Моята любов. Казах, че ще е много лична тази част. Той ми сподели, че когато е чул тази песен, си е пожелал един ден да бъда негова жена. Галина, другия път внимавай какво си пожелаваш. Няма да те моля аз за любовта ти, зная баща си. Може да се прави непознати, но знаеш коя ще те целува, както мога аз, с онази поедлива страст. Целувай ме и ти целувай ме, както ти, който се знам. Не чакай ти, не моля остани, скривам думите в сърцето си. Чуваш, може би душата ми как крещи, целуни ме, целуни. Не чакай ти, не моля остани, скривам думите в сърцето си. Чуваш, може би душата ми как крещи, целуни ме, целуни ме, целуни. При толкова много години Марията Ангелова написа един текст, който всъщност чак сега асимилирам. Тогава го приех от раз и дума не съм ми върнала. Но искам да кажа, че това не е просто песен. Това е съвет. Знам, че я знаете, затова аз няма да пея тук. Готови ли сме? Все попадам на това ми. Прости, но аз не съм до тебе. Трябва да си върнеш къщи ти. Макар да знам, че мисли за мене, сърцето ми болката крещи. Не тръгвайте.
Тръгвайте, съжалени, а макар и всичко чак на страна, не тръгвайте, съжалени, не бъдете утешителна награда. Не бъдете утешителна награда. Всеки среща любовта на време, но погледайте се, имате общ интерес, тук сте заради мен. Може да намерите своята половинка на моя концерт и да бъде просто завинаги. Лъжи се, Господи, не ме забравяй ти. Дай ми да обичам като вода, Господи. Мразиш ли ме, Господи? Не забравяй ти. Дай ми да обичам като вода. Лоша ли съм, Господи? Не за мен забравяш ти. Все за други щастие, а все за мен сълзи. Мразиш ли ме, Господи? Не ме забравяй ти. Дай ми да обичам като вода, Господи. Бюджи екипа, защо не сте отзад? Гледате на готово тук. И не забравяйте онази хубава дума. Първо да я казвате на себе си, после да я казвате на тези, които някога тръгват от вас, а вие не искате. Излейте душата си, просто така. Обичам те, неща приятели да сме, от тази дума три са днес, не казвай моля те. Обичам те, ако ще тръгваш, тръгвай си, но всичко дето искаш ми, с кое право го искаш. Всичко дето искаш ми, с кое право го искаш. Няма да свърша аз просто така. Ево, как си? Харесва ли ти моята публика? Кажи! Много ви благодарим, страхотни сте наистина. Вие знаете ли, че сте страхотни? И заслужавате винаги най-доброто. Аз се старая да ви го давам. Не само като песник, Даниел Гадов е тук. Усмихва се там някъде заедно с Яна. Сега обаче искам да изпея някоя песен, която вие искате да чуете. След 12, още не е станало 12. Ники? Моля те, дай ми. Какво искаш да ти дам? Любовта, която винаги си ми дава. Ти си истински приятел, много ти благодаря. До кога, povedите ми, до кога ще ходиш и ще ме молиш да ти обръща внимание? До кога живота ми ти ще гробиш и ще се робиш, където мястото ти не е? Дай
Разбира се, че ще ви дам всичко. Дай ми любов, дай ми да имам цялата твоя любов. Дай ми само любов, дай ми любов. Искам те всяка минута в моя живот, искам много любов. Дай ми само любов, дай ми любов. Благодаря ви за цялата любов, която ми давате. Може ли аз да си пожелая една песен? Сега ще ви представя моите колеги. Маестро Ево, аплодисменти за него. Цеци, благодарите. Страхотно. И Нела, Радко, Моника, хората, които от толкова месеца са заедно с мен. За мен най-добрият барабанист в България, Живко. Топ си човек. Много се готви. Макар и на 18 беше абитурент. И секс символа на V-Band. Искам да ви засвириш нещо, ей така, за душата. Galena.